Уважаеми колеги и приятели, за мен е чест да се обърна към вас като президент на една страна, в която се е развила една от най-древните европейски цивилизации. Страна с хилядолетна история, чийто народ постигна трена политическа стабилност, основана на изгражданата през вековете етническа и религиозна толерантност. Нашата държава и народ още преди столетия са следвали и отстоявали ценности на хуманизъм и цивилизованост, които днес се опитваме да утвърдим като глобални. Убеден съм, че ЕМУНИ е важен инструмент за междукултурна дипломация и устойчиво развитие. Гордея се, че България активно подкрепя този важен проект на Евросредиземноморския диалог. Светът изживява труден период. Да се намери вярно политическо решение за бъдещето, е най-трудният ангажимент за истинския лидер. В Евросредиземноморския регион всяка стъпка трябва да носи послание за разбирателство и мир. Върнах се наскоро от Париж, където участвах в сесия на ЮНЕСКО, посветена на 10 годишната от приемането на Декларацията за опазване на културното многообразие. За пореден път осъзнах колко нужни са усилията ни да обединяваме чрез култура, чрез наука, чрез образование. Колко важно е да развиваме умения да дискутираме. Едно обединено от културата и от идеите на демокрацията пространство е ключови инструмент за постигането на мечтата ни за свят, в който социалните и демократичните права са неуспорен факт. Позволете ми да споделя с вас една своя идея. Мисля, че с нея можем да подкрепим и да подпомогнем развитието на демократичните промени в Средиземноморието, постигнати с участието на толкова много млади лидери. Юго-Источна Европа премина през тежки изпитания, но намери верния път с помощта на Международната общност, на Съвета на Европа, на Европейската комисия, с подкрепата на ЮНЕСКО. Днес ние имаме опит, който можем да споделим, с който можем да ви помогнем. България съвместно с ЕМОНИ би могла да координира обучението на млади лидери от арабския свят. Ние сме активни партньори на Алианса на цивилизациите в реализацията на всички негови идеи. Българският академичен и експертен потенциал може да бъде полезен за укрепването на новия средиземноморски свят. Предлагам ви още през януари да се проведе обсъжданата с ръководството на ЕМОНИ работна среща, на младежки лидери от арабските страни и от Европейския съюз на тема Културата на демокрацията и културната дипломация. Дневният ред на младежкото лидерство в Евросредиземноморската зона. Успех на форума. Винаги сме готови за бъдещи общи инициативи и дейности.